са в плен в Сомалия. Сред тях е и българката Данка Панчова. Скотланд Ярд разпространи кадри с двама мъже, издирвани за един от най-големите обири на бижута в Великобритания. Тази вечер националните отбори по футбол на България и Латвия ще изиграят контролна среща на стадион Васил Левски. Бюджетният дефицит в края на месец юли е достигнал повече от 372 милиона лева на годишна база, сочат оперативните данни на Министерството на финансите. Причината, по думите на министър Симеон Дянков, е, че заради увеличените предизборни разходи на правителството Станишев, разходната част на бюджета през първите 7 месеца на тази година е с 30 на 100 повече от същия период на 2008. В същото време постъпленията в държавната хазна от началото на годината са близо 10% по-малко от приходите събрани до края на юли миналата година. На този етап оставяме, като Министерство на финанси, да работим по това, което казах и миналата седмица. Около 2,5 милиарда се очаква да е дефицита. С тези нови лоши резултати може да се окаже, че ще е малко по-голям. Освен, че е харчил със сериозен замах, според министър Дянков, предишното правителство не е спазило и решението си да намали заплатите на министрите с 15%, тъй като урязаните средства всъщност са им били изплатени като добавки. А след като миналата седмица кабинетът спря сделката с правителствените самолети, днес вицепремиерът Дянков обяви, че няма да се строи така нареченият нанотехнологичен център, който щеше да глътне още 50 милиона лева от бюджета. И за да няма неясноти по това какво е било състоянието на бюджета при идването на новата власт, Бойко Борисов и заместника му поканиха бившия премиер Сергей Станишев и бившия финансов министър Пламен Орешарски на среща в Министерството на финансите. Тъй като напоследък се появиха спекулации, това е точната дума, съм възложил на вице-премиера Дянков да покани министър Орешарски, ако иска и бившия премиер Станишев, във ваше присъствие, тъй като хората, които са работили за министър Орешарски в бюджета, да извадят и да покажат пасива, който сме заварили още юли месец. Днес в 5 часа в моя кабинет и ако не успеят господата да дойдат в такъв кратък срок, утре в 2 часа, също в моя кабинет, да се запознаете подробно с всичките данни за бюджета до влизането на новото правителство, на нашето правителство в власт. В днешното заседание на правителството стана ясно и кой ще поема отговорност за усвояването на средствата от Европейския съюз. За тях ще отговаря съвет по еврофондовете към министъра на финансите, който ще се управлява от секретарят. За ръководител на секретарята вече е поканена Юлиана Николова от Европейския институт. Дирекция Национален строителен контрол е установила незаконно строителство в сградата на Асоциация на